Така, някой да ми каже, че тази цена не е истина. Да ми каже, че това е фейк, това е фотошоп. Честитка Lidl продава агнешко за 105 лева. Порция свежест, агнешка задна четвъртина за 105 лева в Lidl взриви социалните мрежи. Снимката с традиционното меню за Великден показва мръвка 3,5 кг, но една плешка все пак. Публикацията с трицифрената цена предизвика истински потоп от реакции и накара мнозина да се запитат дали въобще ще празнуват Великден или ще плащат кредити за празнична трапеза. В Гърция намаляват цените за Великден, но тук като няма контрол на надценките е рай за спекулата. И 210 лева може да стане. Затова не купувайте от великите вериги магазини с петорни надценки, призовава Любчо Драганов, който е луд да тегли. На мен не ми трябва да ям агнешко, може без него. Категорична е Марика Стоянова. Един друг казва, и да имам пари, пак няма да си купя агнешко за тази сума. Проклети да са изродите, които го пласират на тези баснословни цени.